всичко си дойде на място. Трети участник в баража Веселин Петров с Кобила Nokia. Богдан Димитров с Карол. Спортен клуб по конен спорт Варна. Четвърти стартен номер. Да се готви Теодора Димитрова с Александър. Богдан Филипов, прощавайте, с Карол. Да се готви Теодора Димитрова с Александър. Шести Желязко Митев с Дерслав. Първо 0. Второ 0. Трето 0. Четвърто 0. Пето 0. Шесто двойната комбинация без грешка. Седмо 0. Осмо 0. Аплодисменти. Следващия участник с